Това ден продължава. Весела Чернева, заместник директор на Европейския съвет за външна политика, е тук при мен, заедно с колегата журналист от БНТ Николай Кръстев. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Да започнем и ви давам възможността, тъй като имахме така един малък разговор преди ефир, свързан с това, което се случи вчера, убийството на Алексей Петров. Вие имате и връзка, която бихте могли да направите с всичко това, малко по-глобален мащаб, което се случва. Говоря за скандала с шпионажа. Безспорно, един от изводите от вчерашния ден е, че някъде там службите отново не са си свършили работата. Чухме го и в предишния ми разговор с предишните гости, за това, че това е много ясен сигнал, че някак не звучи логично да нямат оперативна информация и да се случват подобни неща 2023 година. Госпожо Чернева, заповядайте. Новината в европейските медии вчера беше залавянето на тримата българи в Лондон по обвинение в шпионаж в полза на Русия. Днес, разбира се, и към това се прибавя и новината за убийството на Алексей Петров. Образа на България като една страна, в която няма ред и изглежда, че така, службите не си вършат работата, все повече се затвърждават. Това е лошо по няколко причини. Първо, разбира се, доверието към България в мога да кажа последните години, така или иначе беше разклатено. Няма нужда да припомням причините. В момента има правителство, което се опитва да върне това доверие към страната в чужбина. И затова този тип събития, които показват една слабост на българските институции, особено на българските служби, е много обезпокоителна. Казвам това, защото информацията за заловените трима българи в Лондон е, че те са идентифицирани още през февруари. Между февруари и август, очевидно, България не е била уведомена. Не е била уведомена. Има юридическо обяснение на този момент. Обаче пък, аз тук добавям чисто журналистически като информация, че от март месец пък българската прокуратура води разследване, за което и ние не знаем. В смисъл, не е публично оповестено. Разбираме го сега, след като от острова ни уведомяват, че имаме трима българи шпионирали в полза на Русия. Това не е случайно по никакъв начин, защото, вижте, в дипломацията има явна и не много открита комуникация. В не много открита комуникация тези неща се споделят. Във всяко едно посолство на България, което е в Европейския съюз и извън Европейския съюз, имате офицери, които са за контакт с службите. Вашите служби, съответно службите в държавата, в която са акредитирани. Аз не мога да си представя партньорските страни, да. Просто не мога да си представя, че нашия офицер там не е бил контактиран, не е бил потърсен и не мога да бъде дори споделено на кафе това, което става. Хайде, мога да не дойде при вас в посолството, но няма как вие да не си вършите добре работата и да не получите такава информация. Тоест, за мен това е другото обяснение, да. За мен това е лошото. И затова говорим, че службите наистина с техното поведение зад граница не дават много добър сигнал. Ето и убийство на Алексей Петров потвърждава за пореден път, че някой от някъде може да дойде, може да извърши ликвидация, и то не много далеч от центъра на София, и след това вероятно да си тръгне без да обезпокоява. Сега службите, сега аз няма да им давам как да си вършат работата, но те трябва да имат доста добра информация, кой би могъл да бъде. Ето, виждате, говори се непрекъснато за това, че може да е чужденец този, който е убил Алексей Петров. Добре е да видим кои са тези хора. Да видим дали службите наистина знаят за този тип извършители. За извършители говорите? Да. Защото явно, че наистина чужденецето и вашите предишни гости го потвърждават това нещо. Говорят, че това е най-вероятният изпълнител. Въпросът е кой е поръчителя и версиите, по които работят разследващите. Ако разберем кой е извършителят, ще разберем и поръчителя, защото мислите линията... Мислите ли? Да. Това е много трудно по принцип. Това си говорихме с предишните ни гости, че извършителя по-скоро би се открил лесно, обаче поръчителя... Украинският гражданин от предишния атентат срещу Алексей Петров даже беше пуснат. Това е така, но вижте, когато работите по оперативна информация, винаги може да стигнете до поръчителят. Има ли оперативна информация или... Това е. Ако има оперативна информация, има ли момент, в който тази оперативна информация не се използва? Не вкарвам внушения, задавам въпрос. Чудя се.
Вижте, няма нужда да спекулираме тук и нали, трябва... Не говорим службите, за работата на службите. Службите трябва да се свършат работата. Как те си вършат работата, би трябвало те да знаят най-добре. Надяваме се да знаят. Но в интерес на истината, от много години недоверието към България се базира и на това, че споделянето на информация с България много често води до изтичане на класифицирана информация. Така че всъщност тук става дума и за това, може ли да се има доверие на онези български институции, които трябва да осигуряват партньорството с съответните такива институции в страните, с които ние сме в Алианс, в НАТО и партньорите ни в Европейския съюз. Имате ли такова доверие вие като граждани, не като мои гости в момента? Като гражданин, честно казано, не винаги. Малко ми е разклатено доверието в интерес на истината. Добре, и само да ви кажа, че новината за убийство на Алексей Петров е основана в Сърбия. В Хърватия. Как следи се представя много, тази новина? С какъв извод? Да, това е много любопитно. Като експерт по Балканите тук, със сигурност може да ни кажете. Човек, който е свързан с сложните 90-те години, следи се много внимателно тази информация. Основните сръбски и хърватски медии я следят тази информация, което трябва да ви показва, че те чувстват някаква съпричастност с подобен тип престъпления. Там, където има организирана престъпност, каквато имаме на Балканите, и то не малка. Нека да кажем, че в Хърватия и в Сърбия имаше много, през последните 15-17 години, имаше много така сериозни престъпления, но всичките от тях бяха разкрити. Госпожо Чернева, за да затворим тази тема и да се върнем на фокуса, променят се нещата, виждате. Вчера ви поканихме за едно, случи се друго и нямаше как да пропуснем този въпрос. Но за да затворим тази тема, исках да ви попитам от тук нататък как това ще се отрази на имиджа на България. Един път имаме шпионския скандал, вие заговорихте за това. Втори път логическата връзка в допълнение с убийството на Алексея Петров. Какво следва и как изглеждаме всъщност отстрани, чисто имиджово, по отношение на шпионския скандал? Веднага се направи връзката с това, че сме с още една крачка по-далеч от Шенген, въпреки прогнозите оптимистични, които имахме за почти края на годината. Директна връзка с Шенген не може да се прави, но пак казвам, сътрудничеството и качеството на работата на българските институции, които се занимават със сигурността, не засяга само България. Засяга всички страни, с които ние работим заедно в рамките на НАТО и в Европейския съюз. Освен това, България като една страна, която е близко географски до войната на Русия в Украйна, тя се разглежда така или иначе като критична страна, като критично важна страна. Способността на нашите институции да вършат това, за което те са създадени, заради което данъкоплатеца отделя средства от бюджета, в момента е още по-критично важна. И всъщност, нали, като извадим криминалния сюжет, аз пак казвам, България от много време не е била чело на вестници в чужбина. Вчерашната новина за ареста на тримата българи създаде такава новина, свързана с България. За съжаление, именно с тази конотация, че става дума за проксита, за хора, които Русия използва, тъй като вече не може да използва свои дипломати. Знаем, над 450 руски дипломати бяха експулсирани в първите три месеца на войната от европейски страни, 70 от тях от България. В последващите месеци Русия все повече започнала да използва проксита и се оказва, че трима български граждани наистина са се превърнали в активни руски агенти като граждани на трета страна. И изпълнители, да. Как вербуват руските служби? Ако можем ли да влезем в детайли? Как се случва това? Намират си шпиони? Как се превръщат в такива хора, които работят в полза на Русия, давайки им информация, събирайки информация? Можем само разбрахме, че българските граждани, за които говорим, от вчера, всъщност са били част от секционни избирателни комисии, т.е. те са боравили с данни на български граждани.
Можем само да, така, да говорим в наобщо как ги вербуват, защото няма как да знаем в детайли как се извършва самия процес, но явно е, че те имат доста добра информация за това кой къде и какво прави. Възползват се от слабостите на определени хора, знаейки кой от какво може да има необходимост, и тези хора биват използвани по много и различни начини. Факта, чето, например, можете да вкарате трима човека, които да имат фалшиви журналистически самоличности, да дадете акредитации за американски документални програми, които да работите за тях, да могат да пътуват до Черна гора. Не забравяйте, в Черна гора беше направен през 2016 година опит за преврат, организиран от руското военно разузнаване и от техните сръбски подизпълнители на терен в тази балканска държава. Не забравяйте също така, че всичко това е един такъв много сложен комплекс от подизпълнители на терен. Никой разузнаване не може да работи директно на терен самостоятелно. То винаги има необходимост от подизпълнители. Българите са меки цели, нека така да го кажем. Хора, които са в случая явно така свързани с така близкото минало, говорейки с любов за Русия. Не е много трудно българин в чужбина да бъде хванат на тази линия. Това според мен тук става дума и за пари основно. Това са хора, които и тримата са имали, да кажем така, свободни професии, т.е. това са хора, които са търсили да работят по договори. Те са били наети, според мен, в началото за по-малки задачи, след това с вероятно просто са получили повече и повече пари, и повече и документи фалшиви и така нататък, и са започнали да работят в последствие основно това. Елемента с избирателните комисии, разбира се, е много тревожен. Трябва да се види на кои партии те са били представители, от кого са били номинирани за да участват в тези комисии. И също минали ли са на съответния скрининг през българските служби, за да станат точно това ще го питам. Това трябва ли да е ангажименти на службите? От коя формация са излъчени? През какви скрининги са минали и така нататък? В смисъл, това трябва ли да бъде ангажимент на службите? Защото ние го говорим, все едно, ние журналистите трябва да го направим. Ама това ние че ще го направим. Посолството имате хора, които занимават с това нещо. Не, ние че ще го направим и ще се поинтересуваме. Така, въпросът е да уточним, че ангажимент и на службите. Абсолютно. Основно има процедури в държавата, които определят, че членовете на секционните избирателни комисии подлежат на проверки и така нататък. Добре. Да не говорим, че посолството, както каза колегата, също работи с тези българи на място и то по някакъв начин също гарантира за техния интегритет. Защото вие работите с местната общност. Те са хора излъчени от местната общност, но вие ги проверявате. Все пак да не забравяме. Тази държава е все пак държава. И тя трябва да знае как да си върши до края работа. На финала сме на нашия разговор и ще ви помоля с едно изречение да коментираме всъщност основната тема, която поставихме вчера, когато ви поканихме. Тя се измести, разбира се. Сега имаме нова информация. Всъщност всичко тръгна от изявление на представител на НАТО за териториални отстъпки на Украина, влизайки в НАТО, оттам началото на приключването на войната в Украина. Обаче, от преди малко по-малко час, НАТО нарече грешка изявлението на своя представител за тези териториални отстъпки. Става въпрос за началника на кабинета на генералния секретар Стиан Йенсен, че Украина може да отстъпи част от териториите си, за да влезе в Алианса. По-рано самият Йенсен е коментирал пред норвежка медия, че изявлението му е част от по-широка дискусия за възможни бъдещи сценарии в Украина. Не трябваше да казвам това, казва Йенсен. Беше грешка. Приключва ли с това темата или наистина някъде там на второстепенен план или нещо, което не е публично и медийно, стои такъв вариант, такъв сюжет? Ами не е второстепенен план. Значи има наистина различни сценарии. Как може да продължи, как може да приключи тази война. Ние в Европейския съвет за външна политика също се занимаваме с това. Много други тинк-танкове в Европа по същия начин. Институциите самите, които отговарят за тези стратегии, разбира се, че развиват в много по-голям детайл, вероятно, такъв тип сценарии. Тези сценарии са най-общо в три посоки. Единият сценарий е военен пробив на Украина и скорошен край на войната в следствие на
такава териториална победа или изтласкване на Русия от границата на Украина. Втория сценарий е някакъв тип примирие, замразен конфликт. И третия сценарий е именно този с териториалните отстъпки. Приемане на някакви отстъпки в замяна на изтегляне на Русия от територията на Украина. Това са, пак казвам, теми на дискусия в много форуми. Въпросът е, че в този случай, когато шефа на кабинета на генералния секретар на НАТО обявява или се фокусира върху един от трите сценария, той приема така собствен живот и става плод, според мен, на медийни спекулации. В време на война всичко това трябва да се разглежда като част от войната. Аз само исках само да добавя, че за мен беше малко така сложно, че България не реагира на тези думи. България трябваше да поиска среща на посланиците в щаб-квартирата на НАТО и да поиска обяснение от въпросния шеф на кабинета на генералния секретар. И България трябваше да реагира по-категорично и по друга тема с създаването на общ флот в Черноморския басейн. Ние сме пряко потенциално зависими от този конфликт в момента. България, Румъния и Турция. Запомнете, това е стратегическата линия, по която трябва да се осъществява националната защита на България и на съюзниците в Черноморския басейн. Благодаря ви. Времето ни приключи. Благодаря ви за този разговор и за това гостуване. Отиваме към една реклама, уважаеми зрители, и очаквам Иво Инджев на пряката ни линия. Менопаузата контролира теб или ти контролираш менопаузата? Избери себе си с Femovita Forte ден и нощ. Femovita Forte ти дава денонощен контрол върху горещите вълни, безсънието, емоциите и външния вид. Всички основни групи фитоестрогени в един нехормонален продукт, който работи и се грижи за твоята пълноценност. Femovita Forte ден и нощ. Неусетна менопауза за теб и любимите хора. Киндер Буено Лайт. Позволи си да се поглезиш. Пак изгоряхме по всевъзможни начини. За големите лоши изгаряния, които не смеем да пипнем, ползваме цикатридина спрей. Когато пък искаме мигновено освояване без бели следи, прилагаме цикатридина мас. Често забравяме да се пазим от слънцето, но винаги разчитаме на супер помощ при всевъзможни изгаряния от цикатридина спрей и мас. Ей, телевизия ли гледаш? Лято е, не стой вкъщи, светът е шарен и те очаква за нови приключения. Гръбни си почивка от GraboBG за пътешествие или релакс с приятели или семейство в България или чужбина. Всичко започва с GraboBG. Искаш ли ти страхотно лято? GraboBG. Гръбни си оферта. Раните са неизбежна част от ежедневието на всяко семейство. Понякога сме прибързани и несръчни. Или не гледаме къде ходим. Търпим неудобни обувки. Стоим на слънце до препичане и се скъсваме да спортуваме. За всички видове наранявания, от безобидните до юнашките, използваме Цикатридина Мас. Модерна формула с мигновено усвояване за по-бързо заздравяване на тъканта. Цикатридина – любимо име в борбата с раните. Супер помощ за нараняванията на всяко семейство с Цикатридина Мас. Цветните и тъмните ти дрехи избледняват и се износват с времето? Няма нужда винаги да купуваш нови. По-добре се погрежи за тези, които имаш. С Pervol Renew. Нежно почиства и обновява цветовете. За три пъти по-дълъг живот на дрехите ти. Rethink Fashion. Ново? Не. Прано с Pervol Renew. Както природата, така и чувствителната чревна флора на храносмилателната ни система може да бъде увредена. За щастие има Enterol Probiotic. Enterol е клинично доказано лекарство, което предпазва и възстановява чревния тракт. Enterol лекува и възстановява чревната флора. Пробиотичен щам номер едно в света. Лекарствени продукти без лекарско предписание за деца и възрастни. Съдържат лиофилизирани сахаромици с булърди. Преди употреба прочетете листовката. Don't go.
система е подложена на постоянен стрес и всеки може да изпадне в дупка, да изпитва постоянна тревога, отчаяние, които да ескалират в състояние на безпомощност. Не си сам в това. Седатон 5 има класически успокояващ ефект на седатон с подсилен контрол на настроението и съня и има благотворен успокояващ ефект върху нервната система. Седатон 5. Бъди спокоен и щастлив. Винаги избирайте прясно месо с грижа за цялото семейство, като свинско контрафиле 9,99 за килограм. И още захар за хира 1 килограм за 2,25. С Била Карт. Консервни домати Била Градини 1,69 за килограм. И сега в Била над 90 почистващи парилни и козметични продукти на изгодно ниски цени с Била Карт. В Била. Какъв е прагът ти на болка? Нисък? Среден? Висок? Не изпитвай прага си на болка, когато има Деко Сашета. При Деко активният декскетопрофен е с по-бързо и по-силно обезболяващо действие. При остра, лека, до умерена болка. Новите Деко Сашета. По-бързо и решително срещу болката. С Деко болката минава леко. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 18 години. Съдържа декскетопрофен. Преди употреба прочетете листовката. Сега е време за мен. Страхотно, но има по-добър Бреф начин. Новите Бреф Спа Моменти. Ефективно почистване при всяко пускане на водата. За винаги блестяща туалетна. С етерични масла. За усещане като в спа център. Сега е моето време да се отпусна. Новите Бреф Спа Моменти. Никога не знаеш кога ще те пронижа болката. Дексофен. Скоростно и ефективно срещу болката. Лекарствени продукти с декскетопрофен. Без рецепта. За лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Ей, ти с какво се занимаваш? Родителите ме взимат да успокоявам деца. Разказваш приказки? По-скоро се занимавам с гушкане. Ами ти... Над 3 милиона продукта, които търсят своя човек. Емак. Търсенето никога не спира. Поръчай сега с безплатна доставка до Easybox. Приготви се за вълна от 5G Ultra Емоции. Споделяй в реално време през цялото лято. С Unlimited план с неограничени минути и мегабайти на максимална скорост. Избери сгъваем 5G смартфон Motorola Razr 40 Ultra с включени 2 терабайта място за съхранение или Motorola Razr 40 в комплект с смарт-часовник Moto Watch 100. Купи онлайн на A1BG. Гледайте социални мрежи през август. Най-интересните теми и най-атрактивните гости от изминалия сезон. Така да се каже, дигам рейтинга на предаванията. Социална мрежа. Всеки делничен ден веднага след новините в 15.